Това, кое е целият е такова, брат, е така до коляното сняг, няма качване. Виж някакъв къде е драпал нагоре. Иди по-е работа, влеко стали в тумето. Ма не бачка. Бачка? Бачка! Не бачка, байко. И това от живко време. Ще има много ще ти карате, брат. Не. Ще не са пускат. Някой яко се е легал тук. Ще има GPS кода да идеш, ние в града брат по бордюрите, ако катираш. Да, това са практики. Отляво. Отляво, къде? Аз не загубим, бронята ще те стане. Това бронята няма страшно. Тя е паната здраво. Тя е здрава паната. Това е здраво, паната не е проблем тогава. Брадър, се слушал? Не върви пътя. Добре, нарочно вари извън пътя. От машина. Още е пич. Пиш! Пиш. Аз съм сигурен, брат, че там къде дваме ще да го качат само я, че не така. Не. Пробва да се заргавка, бе. А ние ще замъгли. Поглед като ставане. Защото по-гледам такъв сняг, това навря в тази броня. Затова гледат като става. Като булдозер. Слезат като стара. Това къде за тук? Няма, запад.